обучение в регионален етнографски музей на открито Етър. Чуваш ли нещо? Откъде идва този странен звън? Ето откъде! Хлопкар! Какво значи това? Майсторът, който изработва хлопки, се нарича хлопкар. А какво е хлопка? Това е специално звънче, което се закача на едно или две от животните в стадото, за да се чуват отдалече и овчарите да не ги изгубят в планината. Виж какви интересни инструменти има тук. Малки железни масички, клещи, чукове, различни парчета ламарина. А това е майстор Христо, хлопкарят на Етъра. Той ни покани да влезем в работилницата и ни разказа за неговия уникален занаят. В миналото такива звънчета са изработвали животновъдите от планинските райони. Хлопките се закачали на животните водачи в стадото, за да ги чуват къде са. Те се използвали и за сигнализация. Когато дрънкат, животните се събирали, а настъпили тишина, те се разпръсквали. По различните тоналности на хлопките, стопаните разпознавали своите стада. Според формата и звукът има различни видове хлопки, така наречените траки, рогати и обли хлопки. А сега майстор Христо ще ни покаже как се прави обла хлопка, характерна за Габровския регион. Първо се започва с рязането на ламарината. Разкроеното парче ламарина се кове с чук върху различни кълъпи. Това е студено изчукване и се нарича корубене. Парчето ламарина се извива, като се чука в железните чашки, първо в по-плитките, а после в по-дълбоките. Най-старите кълъпи са каменните, имало и дървени, а по-късно метални. Преди това се прави набор. Двете по-дълги стени на ламарината се набират с помощта на инструмента набор и се образува нещо като диплички на пола. Майстор Христо ме назначи за чирак, начинаещ занаятчия. И аз веднага се впуснах да му помагам. Ето една хлопка с готов набор. Майсторът я взе и започна да скъва краищата й от двете страни. Поставя я на йорса, малка цилиндрична наковалня, която влиза в отвора на хлопката и помага да се изкуват рогата й. С чук и шило се пробиват отвори. С ножичка изрязва излишния материал и маха острите части. Притиска здраво. С клещи затваря ръбовете, като ги припокрива един върху друг. Взима малко пиронче, помага си с пинсета и го вкарва в отвора. Пречуква със специален инструмент, за да застанат плътно двата слоя ламарина. Изрязва пирончето близо до повърхността и го занитва здраво с чука. Повтаря процеса от другата страна. С пила изглажда острите ръбчета. Смачква рокцата на хлопката с прецизни удари. После оформя устата, отвора на хлопката, използвайки различните накрайници на йорса. Отбелязва мястото на клубчето и пробива отвори в хлопката с шила с различни диаметри. Взима тел и я сгъва с тръбичка, за да направи клубчето. С него хлопката се закачва за каишката на животното, а от вътрешната му страна се прикрепва езичето. Майсторът го премерва и оформя според разстоянието между дупчиците. Отсича го и го монтира прецизно. Със специален инструмент с тънък връх притиска периферийките към клубчето. Хлопчетата е готова за следващия етап – заваряване с цел заздравяване и по-добър външен вид. Майстор Христо отива при огнището и запалва огъня. Хубаво облива хлопката с кал и я оставя при другите хлопки да изсъхне.
Радунко, разбира се, като най-добрия помощник на хлопкаря, помага в поддържането на огъня с помощта на специален мех. Нещо като надуваема възглавница от кожа, с която се вкарва въздух в огъня, за да гори по-силно. Майстор Христо слага във всяка хлопка бронзови стружки, боракс и сол, а в по-ново време може да се добави и малко цинк. А сега започва най-интересното! Той поставя хлопката в огъня и започва да я загрява силно. Температурата трябва да достигне до около 1200 градуса. Цинкът в бронзовите стружки изгаря с много ярък синьо-жълт пламък. Знак, че хлопката е готова. Еха! Как свети като лампичка, защото е нажежена! Истинско вълшебство и магия! Магията на габровските хлопки! Майстор Христо ловко изважда от огъня хлопката. Бързо и внимателно я потапя във вода, за да изстине и я оставя при другите хлопки. Време е за следващия етап. Слагането на езичето, което се нарича още чукалце или гласец. Но преди това, всяка хлопка трябва да се почисти от изгорялата кал. Идва ред и на езичето. То се закача на клубчето вътре в хлопката, така че да може да се движи свободно насам-натам и да звъни. Изработва се от парче тел. Майсторът преценява дължината му, отсича го и го закачва за клубчето от вътрешната страна. Време е да чуем за първи път гласа на тази хлопка. Има нужда от малко корекция, за да пее по-добре. Гласът зависи от дебелината на ламарината и формата на устата й. Това се нарича докарване на глас. Този път звъни прекрасно! И накрая нека ви покажем звука на различните видове хлопки. Ето как звучат траките. Ето как звучат рогатките. А най-мелодичен е звукът на любимите ни обли хлопки. Майстор Христо ни изненада, като ни направи подарък по една хлопчица за спомен от хлопкарската работилница в музей Етър. Техният вълшебен звън ни разказа за миналото. Чудната им песен възпява нашите корени и пази нашите традиции.